Dobré. Bravo. Se vede Kamba, Kamba se vede. Adilia. Kamba, Sam. Pass. Pass. Ох, леко, леко, леко. Аз не знам дали виждаш, че има бял пред тебе. Камба, виждаш ли, че има противник? Еми, не го ръгай по капачките на гвезда. Иля, никой не сте, никой гърбати. Гърбати, иля там. Ден, взима, ден! Иля отзад. Брзо! Що да спираш, бе? Пак спирачки! Пак спирачки, пак му пусти на търкалета! Другия е, той е обязди! Камба! Играй ми как сам си! Даде, Кунга! Всякото решение му е грешно, но не е по-чудно. Всякото решение. Добре в кондиция, три мача играят. Да си дойдеш ли? Топка, бе! Дебя по топката! Точно така! Вземай! Вземай, бе! Чуй там! Гунга, отстъпай! Камба, сабери! Камба, сабери! Добре, Гунга! Айде, Денис! Има домашни! Има домашни! Кога ще дойде? Отзад човек имаш, бе, Денис! Да! Денис! Ти какво ще правиш? Къде ще върнеш? Пас! Добре. Бъде! Моли един си има мозък да нямаме в тази школа. Един, който да мисли, моли да има. Излез, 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 излез! Излез! Аре пак тръгна да обикаля. Стига бяла по тази топка, бе! Прети играй спокойно! Гунга, аз срещай! Гунга, аз срещай! Браво, Викторе! Ренчо! Браво, браво, Викторе, браво! Браво, браво, браво! Браво! Добре, виждаш ли Калуян? Така е добре. Добре, Камба. Калуяне! Калуяне! Лене! Да отида да пихай. Лене, Гунгата е тука. Гунгата, Гунга, Кала, влез вътре. Браво, Гунга. Пак, пак, пак. Кала, е отсъси, е отсъси. Добре. Браво, Ники. Ай, Пламен, бежи!
Бягай по тази топка. Его, идва! Бързо! Ей! Сам! Имаш калян! Може и сам вече! Вече е вставай! Защото правиш много докосване! Щипалка! Събери ме камба! Събери до Тони! Стоянен, тръгвай! Камба, камба! Сам, сам! Може напред, Илия! Иди, не, иди си! Аре, Кунга! Кунга, далече бе! Гене бе! За сад. Камба, камба, знаеш къде трябва? Ало! Дай там пред канал. Да? Знаеш ли го това нещо? В крита атака на Илия. Лючо, вземай! Лючо, Лючо, аз съм му казал друго. Добре. Друго съм му казал, не вратаря да затваря. Е, казах му да няма пас към вратаря. Ясно, ма аз искам друго. Добре, Коко. Нека, искам паса навътре да го няма. Нека да е на към вратаря паса. Не сме се разбрали, че. Ми, това му е задачна. Не дей бе по топка, навътре влез към центъра, към центъра. Гуга, иди от тя стъче! Гугалов! Добре, Ники! Е, кой си вътре, бе? Вътре! Ляво, ляво, ляво пас. Айде пак запали. Не, може и да подадеш, така е добре. Айде с лице. С лице. Гунга. С лице. Точев, но си признал. Коко не. Топка, топка. Айде бе, камба, камба, гърба ти бе, камба. Добре, Тони. Тони, сточа, първен път си ти в стъп. Нареждай. Това не, не. Да. Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Иха! Добре! Ники, позицията! Камба, обърни! Ай, загасна ли батерията? Не! А, още малко може. Сердо само затваряш, точно така! Там не гониш, там не е! Навътре към центъра, към центъра! Към центъра! Така! Кога, стой вътре, кога! Айде! Забрани! Камари, кама! Кога среща, кога? Сам! Виж как му е за праска, се едно го мразиш. Така му е, дади се едно го мразиш.
Ali srečte je gude? Dobre. Fungolov je tam, fungolov. Bravo, ej. Zabranje, kamene na sotre. Topka? Topka. Gamba. Gamba, potrive. Njela. Makaj. Bravo. Завършвай! Браво! Бия бе, що ни бе бе? Влези ли? Влези. Айди играем! Кога е
Sve, sve, te zeli, terzi. Znači, sve što je veće, sve što je veće. Ne, dva luta.